Пачка не па за Ванчо, за неговата съпруга, за неговите деца, за цялата му фамилия. Добре, минаме. Мене се дочки за Славей Студио. Я! Само хармония. Angigina ba, e pachka se, o metali amana ma, amana ma, e pino si na mi, e vacha se. Angigina ba, samo me brale se. Пачка се оти челена. Айде я жам, пачка я жам. Значи, о пачка мене от 30 лева чили. О Харкова, Харкова, yes. Ingina, odi na mari, kaide, kaide, omi diji na baba, omi diji na baba, o pačka na samo pe praleske, ego goske, o jaša gogo jaša, e mi pačo se. Suseske, e machina que. Машината за пачката и за гого патроните. Я ще патроне. А, е железаренге, за железарите. За железарите. Пачка метал, о железари, арку мачили 30 лева. Уши каза, йоу! Хоу! Карку мачили, карку мати се лева. Карку мачили, Карчо такси, карчо такси, карчо такси.
Ε, φαλέγγε, ο! Καροτσό ταξί, φάτσιο μετά. Καροτσό ταξί, φάτσιο μετά. Καροτσό ταξί, φάτσιο μετά. Ω, ναι, ναι. А чило 30 лева за всички колеги. 3 лева чило за всички колеги. Едно опачка за всички железари. Аламино е 3 лева за всички железари. Yeah.